В това видео ще ви представим основните принципи и полезни съвети, описани в книгата «10 неща, които можем да направим веднага, за да помогнем на детето с аутизъм». 1. Въздържайте се от реакция при негативно поведение. Най-добрият и лесен начин да се научим как да не реагираме на поведението на детето е да приемем, че е нещо напълно нормално за него. Реакцията на родителите се дължи именно на факта, че смятат това поведение за неправилно. Но като определяме дадена постъпка като лоша или неприлична, изобщо не допринасяме за решаване на основния проблем. Дори напротив, така подсилваме желанието на детето да продължи да се държи по този начин, за да предизвика нашата реакция, която е интересна за него. Така че най-добре е да спрем с излишните реакции. Представете си някое от проблемните действия, които детето прави. Пригответе се да го възприемете като нещо нормално, дори това да създава известни затруднения за вас. Детето е постъпвало така преди и най-вероятно ще продължи да постъпва по същия начин и в бъдеще. Затова решавате от този момент нататък да приемате държанието му за нормално и няма да реагирате. Реакция при позитивно поведение. Децата, както и възрастните, започват целенасочено да се държат по начина, предизвикал похвалата. Колкото пощедра е тя, толкова по-голяма е вероятността хората да продължат да извършват дадена постъпка или действие, за да получат същата реакция отново. Когато реакцията е слаба, или дори когато липсва такава, децата рязко губят мотивацията си за позитивно поведение. Мълчуганите, страдащи от аутизъм, са като детектори, що се отнася до искреността и много бързо долавят фалшивите нотки. Начинът, по който реагираме на дадено действие, оказва пряко влияние върху мотивацията на детето да продължи да го извършва. Така че липсата на реакция е най-лесният начин да се справим с поведението, което не одобряваме. Всяко действие, което искаме да поощрим, трябва да бъде увенчано с похвала. Всяка наша реакция е от значение, било тя вътрешна или външна. 2. Зрителният контакт трябва да е ваш приоритет. Подобряването на зрителния контакт е от съществено значение, когато искаме да научим детето да общува пълноценно с другите хора. Понякога родителите се концентрират върху другите предизвикателства, пред които са изправени децата им, и подценяват зрителния контакт. Резултатите показват, че в повечето случаи именно зрителният контакт е това, върху което трябва да се наблегне преди да се премине към другите умения. За да има добър зрителен контакт, е важно да сме в полезрението на детето. Това означава да избягваме да заставаме отзад или отстрани. Най-добре е винаги, когато е възможно, да заставаме пред него. Децата поглеждат към всичко, което им се подава, затова когато предлагаме нещо, е най-добре да го държим точно пред лицето си. Така детето ще забележи предмета, но ще погледне и към нас. Зрителният контакт е жизнено важен за развитието на детето. Той е в основата на комуникацията с външния свят. Колкото повече децата гледат, толкова повече се учат. 3. Трябва да се включвате в повтарящите се действия. Може би най-характерната черта на аутизма е желанието и нуждата да се демонстрира самостимулиращо се поведение, изразяващо се в ограничени, повтарящи се и стереотипни действия. Някои по-често срещани повтарящи се действия са непрекъснато търкаляне на топка, подреждане на предмети в редица на пода, разглеждане на една и съща книга, гледане на едно и също филмче. Други тичат нагоре, после надолу, после пак нагоре и пак надолу и така до безкрайност. А има и такива, които се въртят до припадък. След като вече знаем, че детето има основателна причина да извършва повтарящото се действие, ще подходим към този проблем по съвсем различен начин. Ако тръгнем на война срещу тези действия, само ще накараме детето да се затвори още по-дълбоко в себе си. С други думи, присъединете се без колебание към детето, когато видите, че започва да прави някое от любимите си занимания. Точно така, ако пляска с ръце, пляскайте и вие, ако подрежда колички на пода, подреждате и вие. И не забравяйте, тези действия трябва да се извършват с истински интерес от ваша страна, а не механично.
Ако вътрешно смятате, че не е редно детето да прави повтарящи се действия, по-добре помислете защо се чувствате така. Колкото поспокойно приемаме тези действия, толкова по-големи резултати ще постигнем с детето. Когато се включим към повтарящото се действие на детето, далеч не оказваме влияние само върху желанието му да се учи от нас. Аутизмът е нарушение, което засяга главно способността на човек да общува с околния свят. А като се присъединим към любимото занимание на детето, ние насърчаваме желанието му да общува задълбочено с нас и да ни чувства близки. Ето така атакуваме аутизма право в сърцето. 4. Променете начина, по който реагирате на детския плач. Или как да се справим, когато се правят на нещастни. Ако детето има нарушение в речта, дайте си вид, че не го разбирате и че не знаете какво точно иска. Ако не давате на детето това, което иска, когато се разплаче, то много скоро ще започне да пробва други начини за комуникация. Трябва да казвате неща като «искам да ти помогна, но не разбирам какво искаш». Ако детето може да говори и е показало ясно какво иска, вие трябва да заявите категорично, че това не е начин да го получи, независимо дали плаче или не, но може да получи нещо друго в замяна, ако се успокои. След като детето разбере, че с плач няма да постигне нищо, сълзите ще започнат да намаляват. 5. Осигурете на детето възможно по-голям контрол. Физическо манипулиране е всяко прилагане на физическа сила спрямо детето, след като ясно ни е показало, че не желае да прави нещо или когато действаме без да го предупредим. Винаги, когато е възможно, трябва да избягваме физическото манипулиране. Като оставим детето да контролира повече неща около себе си, ние изграждаме връзка помежду си, която от гледна точка на детето е значително по-дълбока и силна. Трябва да обясним на детето, какво смятаме да правим с него и трябва да го правим пред него, за да вижда какво предстои. Трябва да уважаваме знаците за отказ, които детето показва, като се дърпа, бута ни ръката или съответния предмет. Понякога физическото манипулиране е неизбежно, главно от съображения за сигурност. Ако прилагането на физическа сила е наложително, не бива да проявяваме нерешителност. Трябва да бъдем ясни и категорични и да запазим спокойствие по време на ситуацията. 6. Обърнете внимание как се чувствате. Децата аутисти имат изключителната способност да надушват емоциите на хората около тях. Това означава, че мълчуганите обръщат внимание на следните неща: тонът ни, изражението на лицето, начинът, по който движим ръце, начинът, по който дишаме, скоростта, с която говорим, скоростта, с която се движим, думите, които казваме и най-вероятно още куп други неща. Не е възможно да се правим на щастливи, защото има много признаци, които ни издават, а детето следи всеки един от тях. Емоционалното ни състояние е от огромно значение, защото оказва пряко влияние върху детето. 7. Работете индивидуално в обстановка, която не действа разсейващо. Важно е да осигурим на детето възможно по-голям контрол върху нещата около него. Това означава, че трябва да осигурим такава обстановка, в която да не се налага да му отказваме много често. Разбира се, има случаи, в които просто е невъзможно да не откажем, но задачата ни сега е да намалим тези случаи до минимум. По принцип, детето ще предпочита да общува с човек, който е уверен и усмихнат, отколкото с някой, който е намусен и несигурен. Когато правите това в обстановка без дразнители, където детето има контрол, вие му осигурявате най-добрата възможност да се научи да живее с хора. 8. Трябва да сте забавни и динамични. Най-важното е да имате желание да се занимавате с детето. Ако се чувствате потиснати, няма никакъв смисъл да се преструвате. Детето веднага ще усети това. За да бъдем непрекъснато интересни в очите на детето, от време на време е добре да променяме тона, силата или да говорим по-бързо или по-бавно. Добре е да можем да направим някоя интересна физиономия, когато се наложи. Една интересна физиономия на лицето би направила похвалата много по-ефектна. 9. Речта трябва да е приоритет.
Някои деца с аутизъм знаят доста думи и дори ги произнасят сравнително добре. Речниковият запас обаче не е достатъчно богат или произношението се нуждае от доусъвършенстване. Тези деца използват речта, за да получават това, което искат, но далеч не е задължително да участват в пълноценен разговор. В повечето случаи те не задават никакви въпроси. Важно е да изразим всяко действие с една дума и да не я промениме. Казано по друг начин, за действието ядене не бива да използваме думата «ям» в понеделник, храна във вторник и обяд в петък. Това само ще обърка детето и нищо чудното да реши, че и вие не знаете какво искате. Ако детето вече използва дума, която е правилна, няма смисъл да я промениме. 10. Уверете се, че храната не е част от проблема. Много деца аутисти се хранят с ограничен брой храни. Ето списък на храните, към които повечето деца имат склонност: бисквити, сладолед, бомбони, пица, хляб, газирани напитки, мляко и бяла захар. Със сигурност има още какво да добавим към списъка. Трябва да отбележим, че всяка една от тези храни създава проблеми на детето, ако я консумира ежедневно. Разбира се, по-голяма част от децата няма да пожелаят дори да се докоснат до плодовете и зеленчуците. Много родители твърдят, че децата им проявяват нетърпимост към млечни продукти. Тук не се има предвид самото мляко, а един от основните протеини в него – казеинът. Деца, които имат такава нетърпимост, често пъти показват забележителни резултати, когато не консумират млечни продукти в продължение на няколко месеца. Същата теория се прилага и за хляба. За да разберем какво точно яде детето, трябва да направим таблица с храните, които яде най-често. Това, на което трябва да обърнем внимание, е дали храната е богата на захар или мляко и дали е тестена. Две неща трябва да направим, за да накараме детето да яде по-здравословна храна. Първо да изхвърлим от къщата всичко, което не е здравословно, и второ да се концентрираме върху поднасянето на храната. Когато поднасяме храната, трябва да я направим да изглежда интересна и да я поднесем с нужната доза решителност и оптимизъм. Най-добрият вариант да променим начина на хранене на детето е да изхвърлим всички неподходящи храни и ясно да му покажем, че те няма да се върнат. Детето ще яде полезните храни, които му предложим, когато огладнее. Ако това видео ви харесва, дайте му палец нагоре. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващото ни полезно видео.